Бах, то тук ще мая с рюкзаката. Ще си мая. В момента съм повел група душевно болни хора от санаториума. Ти си най-луният човек. Паце, ще те бъд педала, искаш аз да снимам, да се убия. Тук е те на ета с пейка съм и бал. А? Лявата ръка. Така беше кръсна. А? Стефания. Какво си снимки да направим? Той банката има ли памет? О, ти много си има, имаш трябва си. Бърна, я поснима, че има за ръката ма такова. Тя си мога снима. Не, бе, ти само го насочваш, индянец. Бегай, че падна. Ей, айди, айди. Изви си те ръка да отиш. Стили скапанал. Ти е във майката, бати. Там къде отиваме? Там къде глупо е сега. Е, бъд, бъд, бъд. Какво пътката се оправяш? Ей, там горе, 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 горе. А? Сега ни прикъсахме... Какво? Това може да се зва. Аз може да се кача и там. Ей ти. Оле, секнахме на хората, ебани. Тук сме. Айде, горе. А? Дай се направим първо някоя снимка тук.